с член 32 от Българската конституция и поради юридическия примат на Конвенцията пред вътрешноправните норми, съдържанието на това право, така както ние ще се опитаме да го илюстрираме при днешната ни среща, съдържанието, произтичащо от Конвенцията и от практиката на Европейския съд по правата на човека, би трябвало да се тълкува в съответствие именно с правните стандарти, възприети от съда в Страсбург. Идеята за начина на протичане на днешната ни среща е в този първи час или каквото е останало от него, да се опитаме да ви дадем една обща характеристика на правото на личен живот, разбира се, чрез необходимото в конкурентен план ограничаване от правото му на изразяване на мнение, свободата на словото, тъй като това са конкуриращите се защитими индивидуални права, и да се подготвим концептуално за решаването на казуса, който, надявам се, ви е раздаден. Между другото, казусът е съвсем жив, истински, заимстван от нашата практика и висящ след едно злополучно решение на районния съд пред окръжен съд Пловдив. Така че втория час, след първата почивка, ще бъде посветена на работа по казуса. Така че ако до момента не сте имали възможност да се запознаете с казуса, имам предвид частната тъжба и мотивите от решението, които сме ви дали, направете това в почивката преди втория час, защото сценария е във втория час да се разделите на две групи, които да представляват позициите на частния тъжител и на подсъдимия. За повече така екшен и експресивност, колегите Катина Бончева и Снежана Стефанова ще бъдат ментори на всяка от двете групи, като разбира се, тяхна ще бъде повече логистичната подкрепа. От вас се очаква да изнесете офанзивата по пледуариите. Аз избирам по-лесната роля на съдия, като ще се опитам вече чрез въпроси да провокирам и двете страни да дадат най-доброто от себе си. Разчитам на Дария особено. Да контролира. Тъй като без да се познаваме, но знам, че Деница и Тея са по-напреднали. Деница вече адвокат, Тея е завършила и е дипломирана. Може би било добре от гледна точка на равнопоставеност на двете групи и те да бъдат в различните групи, както си изберат. И след това, след решаването на казуса, за тези от вас, които така проявят устойчивост и упоритост в този прекрасен предпразничен следобед, ще говорим вече конкретно по дела на Европейския съд по правата на човека. Имам идея да поговорим и за едно емблематично решение на Съда на Европейския съюз в Люксембург, които точно илюстрират тези стандарти, които ще се опитаме още в първите минути, в първия час да ви запознаем. Но преди да започнем да говорим за правото по член 8 от Конвенцията, бих желал да продължа една тема, която някак си зачекнахме в миналата ни среща. Ако си спомняте, тогава говорихме, една от темите беше какво защитава правото в края на краищата. Единият от отговорите, който се получи, беше права, другия беше ценности. Аз казах, че съм по-склонен да приема втория отговор, че правото защитава ценности. Просто обаче да направя дължимото, според мен, разяснение защо смятам така и каква е същностната разлика между права и ценности. Значи,
ценностите исторически възникват още на етапа, когато писано право не съществува. Още тогава, когато обществото, групата приема неща от живота, като самия живот, като собствеността, като личната неприкосновеност, за важни, за значими както за индивида, така и за самата общност. Затова първообраза на правата са именно тези ценности, около които има някакъв обществен консенсус, че те представляват нещо добро, че това добро си струва да бъде защитавано от племето, от групата, от вожда, от жреца и така нататък. Постепенно с еволюционното развитие на обществото, тези ценности биват дефинирани и детайлизирани в индивидуални права. Тоест, повечето ценности представляват и индивидуални права, но те са ценности от гледна точка на обществото, за това, че обществото е съгласно, че си струват те да бъдат бранени от правото. А вече те представляват индивидуални права от гледна точка на индивида. Има обаче обществени ценности, като така твърде широко употребявано в последно време понятие национална сигурност. Аз повече да говоря за обществена сигурност, обществен ред, фискална стабилност, правна стабилност, които са важни за обществото, но не кореспондират толкова пряко с индивидуално право. Те са ценности, но не са индивидуални права. И това е разликата, защото правото защитава и тези индивидуални права, за които говоря в този момент, и тези ценности, които са по-общи, по-абстрактни. Тези ценности от своя страна, в някои случаи, при конкуренция на индивидуални права, каквато е типичната, това е между неговата илюстрация, може би в рамките на цялата конвенция, конкуренция на правото на личен живот, за което сега ще говорим от една страна, и свободата на изразяване, включваща свободата на словото, разпространяването на информация и така нататък, от друга страна. Значи, от една страна имаме правото на личен живот. Това означава право на чест, достоинство, добро име, защита на публичен имидж, защита на лично достоинство, самочувствие, уважение след близки общество и така нататък. Това са различни общества, различни аспекти на правото на личен живот. То обаче юридически и логически често пъти се сблъсква и взаимно се ограничава със свободата на словото, до толкова доколкото понякога правото на едно лице да говори свободно влиза в колизия с честта и доброто име на други го, до толкова доколкото свободата на словото по дефиниция включва и правото да се използват обидни, експресивни изрази, които могат да засегнат чувството на чест и достоинство на друго лице. Възниква въпросът къде е границата, къде е тази тънка червена нишка между двете защитими ценности, между двете индивидуални права. Няма един отговор на този въпрос. Отговорът се търси и се намира във всеки конкретен казус, в зависимост от конкретните за казуса факти. Но понеже бях започнал да говоря за тези по-общи социални ценности, защитими също от правото, които се вземат предвид, понякога точно те играят една особена роля на балансьор между двете конкуриращи се права. Например, прието е, че когато става въпрос за право на личен живот на публични фигури, актьори, политици, шоумени, те са длъжни да търпят по-големи ограничения в личната си сфера, в личния си живот, в името на правото на обществото и на обществения интерес, на тази по-обща ценност, да знае повече за тях, до толкова доколкото често пъти от техните решения зависи качеството, начина на управление на държавата, на обществото. И за това правото на личен живот на публичните фигури е по-ограничено
в сравнение с правото на личен живот на обикновените хора, именно заради правото на обикновените хора да знаят повече, да бъдат информирани за тях. Обратният пример. В практиката на съда в Страсбург има много решения, в които се приема, че правото на критика спрямо магистратите е по-ограничено в сравнение с правото на критика спрямо останалите личности, даже спрямо обикновените хора, които не са публични личности, въпреки че магистратите са публични личности, също голяма част от тях, заради специфичната роля, която изпълнява съдебната система във всяко демократично общество, всяко правова държава, и заради дължимия авторитет и доверие, от което съдебната система трябва да се ползва. Друг пример е значимостта на темата, която се обсъжда в даден конкретен дебат, публичен спор, от гледна точка на обществения интерес, да не бъде ограничаван публичният дебат по значими въпроси. Тоест, ако някакъв обиден израз е използван в контекста на обсъждане на значим проблем за обществото, за групата, за града, за държавата, той може да бъде понесен и да не бъде интерпретиран от съда като засягащ личното достоинство, защото той индиректно засяга личното достоинство, а всъщност той илюстрира по един експресивен, служебен начин важен обществен дебат. Такива да са дебатите за корупцията, примерно реформа на съдебна система, здравеопазване и какво ли не. Но ако няма такъв ракурс, а обидните изрази са директно насочени към личността на дадено лице, към нейни лични качества, тогава вече, когато липсва значим обществен интерес и когато този дебат не е от особено значение за обществото, а е просто някаква такава лична интрига и дразга, тогава може да се приеме, че е налице злоупотреба със свободата на словото и на везните на темида вече да превалира правото на личен живот и доброто име на повреденото в случая лице. Освен този обществен интерес, който казах, че понякога играе роля на балансьор между тези защитими и конкуриращи се права, често пъти, когато не е ясен такъв обществен интерес, не е ясно и той не може да натежи достатъчно на едната или на другата везна, често пъти решаващ се оказа факта дали разпространените твърдения, едно лице говори свободно, но той не само използва, да кажем, обидни изрази, но разпространява и твърди неверни факти. Тоест в този случай разграничителната линия минава до там, докъдето свободата на словото минава в откровена лъжа за обективни проверими факти. Тоест, приема се, че оценъчното съждение, използването на епитети, дори да са обидни, дори да са шокиращи, в общия случай преминават към свободата на словото. Но когато тази свобода на словото се използва, за да бъдат приписвани на дадено лице конкретни факти, той открадна, той примерно наруши правилата за упражняване на професията и така нататък, извърши конкретно действие, тогава вече се приема, че е преекспонирана свободата на словото и отново се дава приоритет на правото, на индивидуалното право на личен живот и на доброто име. Тоест, фактите са така разделната линия между свободата на словото и правото на личен живот. Това най-общо за разграничението на правата и нали тръгнахме от тези абстрактни обществени ценности. Какво включва правото на личен живот? Много неща, то даже не е само личен живот, както казах там, със свободата на кореспонденцията, неприкосновеността на жилището, което означава, че всички действия, свързани с
да кажем, претърсване, изземване, подслушване, следене от страна на държавата, попадат в защитния периметър на правото по член 8 от Конвенцията. От тази перспектива могат да се различават негативни задължения на държавата, т.е. държавата е длъжна да се въздържа от действия, които засягат неправомерно и диспропорционално правото на личен живот. Това са така наречените негативни задължения, задължения за въздържане. Тоест, когато не се налага, когато няма ясна легитимна цел, когато няма ясен обществен интерес, държавата не би трябвало да ви следи, да ви подслушва, да взема пръстови отпечатъци, както е темата с биометричните данни, използвани в системата на здравеопазването. Държавата не би трябвало да събира трафични данни. Това е прекрасното дело на Съда на Европейския съюз в Люксембург, което излезе преди половин година и с което беше отменена една цяла директива. Ще говорим по-късно за него, но беше отменена директива, която позволяваше, не просто позволяваше, задължаваше интернет провайдерите да съхраняват, ако не се лъжа, в период на 2 години, данни, това се наричат трафични данни, т.е. те не са длъжни да запазят съдържанието на интернет комуникацията, съобщенията, но са длъжни да запазят данни за локацията, продължителността, вероятно за адресите, това вече много малко разбирам, но логиката на съда беше, че на база на тези данни държавата има възможност да ви профилира и да навлезе в такива интимни сфери, като да локализира постоянното ви пребиваване, да локализира обичайните ви маршрути, да локализира обичайните ви кореспонденти, с които общувате. Тоест все неща, които са от личната сфера, без да има много ясен, много категорична яснота дали тези данни ще бъдат използвани само за предотвратяване и разкриване на престъпления, за борба с тероризма и така нататък, или тези данни няма да се използват като едни информационни масиви за други цели. Защото така, без да навлизам в теорията на конспирацията, оказа се, например, че кампаниите за Брексит и за избора на Доналд Тръмп са били логистично подкрепени от екипи от статистици и математици, отбрани в цял свят. Това са факти изключително добри, които на база на точно такива трафични данни и данни за общуването по мобилните оператори са направили изключително точен профил на потенциалните избиратели от гледна точка на това къде живеят, какво пазаруват, какви програми гледат, за техния социален профил, оттам за склонността им да подкрепят една или друга политическа кауза или политическа линия. И на база на този групов профил, който са правени, дни преди решаващото гласуване са били облъчвани с послания, които са били в състояние да ги накарат да гласуват точно по този определен начин. Да виждате как тези данни, които уж случайно, наистина много малко разбирам от интернет и тази комуникация, но всички около мен казват как от нищото буквално изведнъж получават на имейлите си или на айфоните си съобщения, от които се разбира, че този, който им изпраща съобщението, много добре знае, да кажем, какви стоки обичайно пазаруваме, какво пазаруваме, къде обичаме да пътуваме. И вече някъде тази информация се използва, за да бъдем ние улеснени, другата думичка е зомбиране, и за да имаме определен тип търговско, защо не и политическо поведение. Механизмът е много сходен на манипулацията на един потребител да купи една стока и на манипулацията на един избирател да гласува за определена политическа идея или платформа. Всичко това е в сферата на правото на личен живот. Маркирах личните данни, маркирах биометричните отпечатъци, има и чувствителни лични данни, като да кажем сексуална ориентация, алтернативна, здравословно състояние,
всичко това държавата може да разбира само ако се налага, само ако има някакъв личен или обществен интерес, при което тя трябва да знае, за да предприеме мерки във ваша защита и в защита на ваши права и интереси. Това е най-общо маркиран силуета на негативното задължение на държавата да съблюдава вашето право на личен живот, неприкосновеност на жилище, кореспонденция. Споменах използването на специални разузнавателни средства, различните камери, които има и са поставени от държавни институции. Много тежък въпрос, защото вече по пъти на път има камери, които заснемат какво ли не, без да е много ясно кой е техният оператор, за какво се използва събраната от тях информация. Освен тези вертикални или негативни задължения на държавата да се въздържа от действия, засягащи неправомерно или прекомерно личната ви сфера, има и така наречените хоризонтални и позитивни задължения. Те се състоят предимно в това държавата да осигури адекватна нормативна уредба и ефикасно съдопроизводство, така че при спор, дори между частноправни субекти, техните права да бъдат защитени по надежден начин. И точно тук е майсторлъка, първо на законодателно ниво, да бъде проведено едно балансирано, умерено разграничение между тези конкуриращи се права, както казах, правото на личен живот и свободата на изразяване. А от друга страна, съдебните практики да водят до още по-добро детайлизиране на тези деликатни баланси, а вече творческата роля на всеки отделен съдия, на всеки магистрат, е в зависимост от конкретните факти по всяко дело, да приложи именно закона Леги Артис, да го приложи така, че във всеки конкретен случай да се намери златното сечение на този наистина разумен баланс между тези две ценности. Нещо, което според мен категорично не е постигнато в решението, част от което сме видали, което ще ви помогне при представянето на казуса. От гледна точка на подготовката за казуса, вероятно сте видели какъв е факта. Значи, частната тъжителка е журналистка, жена с добър професионален и личен имидж, съпричастна с много обществени каузи, авторка на 2 книги. В един момент тя и нейна колежка защитават проект, насочен към експониране на етническото многообразие в Пловдив. И този проект е харесан и те получават за временно ползване. Сещате ли се за онази хубава къща, която е къщата на писателите ли се водеше? На художниците. Точно на входа на тунела, като пътувате тук на север, от дясната страна под скалите. Тази къща, в която е направена експозиция на различните на снимки, артефакти от историята на различните етноси в Пловдив. Всеки запознат с историята на града знае, че това е хилядолетна история, в която съжителстват различни етности, те остават своите артистични следи и в различни помещения от тази къща има кът на ромите и тяхната култура, на турците, на арменците, дори на евреите, дори на руснаци и на италианци. Този проект върви добре, докато в един момент човек, който от тази, поне претендира да е от тази артистична гилдия на културтрегери в Пловдив, който е имал подобна идея, но само посветена на културата на циганите,
и е така настоявал факта, че в Пловдив има много цигани, че Столипиново е квартал с 50 000 роми, което е уникално за цяла Европа. Това е най-многобройният квартал, населен почти компактно. С ромите имат своя специфична култура, свои обичаи и така нататък. И това да бъде използвано като една от идеите за защита на кандидатурата на Пловдив за Европейска столица на културата. И в един момент този човек, виждайки осъществения проект на, ще наричам условно нашата клиентка и тъжителка Катя, че проекта на Катя е финансиран, изпада в така тежка завист, че неговия проект, който, както казах, само така е една идейна платформа да се използва това, че в Пловдив има много цигани, тяхната култура е уникална. И в едно телевизионно предаване пред Пловдивска обществена телевизия, в рамките на 20 на минути, поне 9 пъти заявява как Катя и нейната колежка, които са направили музея на етносите, са откраднали тяхната идея, са откраднали негов интелектуален продукт, са откраднали негов проект, но не само твърди тази така наречена интелектуална кражба, ами 2 пъти заявява, че Катя е откраднала пари, като единия път заявява, че 2 пъти е била уволнявана от бившите си работодатели в БНТ Пловдив, телевизионния център на БНТ Пловдив и в Евроком Пловдив за кражба на пари, а след това заявява, че това, че тя е представила такъв проект за етническото многообразие, е чиста проба кражба на пари на гражданите на Пловдив за един безсмислен проект. Пак казвам, кражба на пари. Това е най-общо фактическата предистория. Оттам нататък в това, което имате като материали по казуса, вие ще бъдете конкретните изрази, които са използвани. Ще видите оплакванията. Нали, ние твърдим, че това представлява клевета по смисъла на член 148 във връзка с 147, като умишлено, стратегически, когато с Снежана направихме тази жалба, умишлено не заявихме в част, тази тъжба, не заявихме в обстоятелствената и част, че по този начин на Катя са приписани престъпления, въпреки че par excellence това си е приписване на престъпление. Заявихме, че са разпространени неверни и позорящи обстоятелства. До толкова, доколкото всяко твърдение за кражба, освен че формално може да се твърди, че е приписано престъпление, то е и позорящо за честта и достойнството на всеки уважаван и самоуважаващ се човек. Но знаейки, че може да се твърдят неща, като че понятието кражба има различно така звучение в разговорната реч от формално юридическото изчистено звучение, предпочетохме да е по-защитима тезата, че това са позорящи обстоятелства, а не ние приписано престъпление, каквото е второто изпълнително деяние на престъплението клевета. Ако има нещо колегите да допълнат в тази част, ако не, да дадем една почивка, при която да се запознаете в детайли с това, което сме ви оставили за казус. Разбира се, ако сте го прочели, имате някакви уточняващи въпроси, на разположение сме, за да имаме подготовка, примерно след 15 на 20